Глава 17. Котарак, плъх и куче. Хари бе изтръпнал от ужас. Тримата стояха като вцепенени под мантията невидимка. Прощалните лъчи на залязлото слънце пръскаха кървава светлина върху дългите сенки по поляните. Изведнъж за тях се разнесе див стон. Хакрит, промълви Хари. Без да мисли какво прави, той понечи да се върне назад, но Рон и Хармая ни го сграбчиха за ръцете. Не бива, каза Рон, пребледнял като лист хартия. Ще му влушим положението, ако разберат, че сме ходили при него. Хармая ни дишаше отчестено и неравномерно. Как? Можаха? Едва изрече тя със свито гърло. Как можаха да го направят? Да вървим, каза Рон, чието зъби вече трякаха. Те тръгнаха пак към замъка с малки крачки, за да бъдат всички под мантията. Светлината вече бързо гаснеше. До края на пътя и мракът се спусна наоколо като прокоба. «Скобър, смирувай!» – шъткаше Рон и притискаше ръка върху гърдите си. Плъхът се мяташе като обезумял. Рон спря изведнъж, опитвайки се да го напъха в джоба си. Какво ти става глупаво плъхче? Крутувай! О, ухапме! Мълчи, Рон! Прошепна Хармаяни изплашена. Фът ще дойде всеки миг. Ама той не ще да седи. Очевидно, Скабърс бе много оплашен от нещо. Мяташе се с всички сили и се опитваше да се освободи от прегръдката на Рон. Ама всъщност какво му става? Но Хари току-що бе забелязал как снишил се до земята, с жълти очи светещи в мрака, към тях се прокрадваше Крук Шангс. Не беше ясно дали ги е забелязал или е привлечен от свърченето на Скабърс. Крукшанкс! Простена Хармаяни. Не, махни се, Крукшанкс, махай се! Но котаракът се приближаваше все повече. Скабърс, не дей! Бе твърде късно. Плъхът се изплъзна между сивите пръсти на Рон, скочи на земята и драсна на някъде. С един скок круг Шанг се хвърли след него и преди Хари и Хармаяни да успеят да го спрат Рон, отметна мантията невидимка от себе си и хукна с всички сили в тъмното. Рон! Почти се разплака Хармаяни. Двамата с Хари само се спогледаха и се втурнаха след него. Ала не можеха да тичат под мантията невидимка, затова я отметнаха и тя остана да се развиява зад тях като знаме, докато се мъчеха да настигна трон. Чуваха само стъпките и виковете му. «Пусни го! Пусни го! Скабър села тук!» После нещо силно тупна. «Хванахте! Марш мръсен котарак!» Хари и Хармаяни едва не се стовариха върху Ром. Все пак успяха да спрат точно до него. Той лежеше по очи на земята, но Скабърс бе напъхан обратно в джоба му. Рон, хайде, бързо под мантията! Задъхваше се Хармаяни. Дъмбълдор и министърът всеки момент ще се появят. Но преди още да успеят да се покрият, преди да си поемат въздух дори, чуха меко тупкане на гигантски лапи. Нещо се приближаваше към тях от към мрака. Това беше огромно, светло око, катранено черно куче. Хари посегна към пръчката си, но бе твърде късно. Кучето направи гигантски скок, удари го слапи в гърдите и Хари падна назад под снопове от косми. Усети в лицето си горещия му дъх и видя над себе си оголени зъби, дълги като пръсти. От устрема на скока си кучето се претърколи зад Хари, който се опита да стане силно за Майан, усещайки ребрата си като щупени, но чурам жене и тропот отново нападение. До него Рон вече е се бе изправил. При следващия скок на кучето той блъсна Хари настрани и кучешките челюсти се склещиха върху протегнатата му ръка. Хари се хвърли отгоре му и се вкопчи в козината на звяра, който повлече Рон леко, сякаш беше парцалена кукла. После съвсем изневиделица, нещо шибна Хари така силно през лицето, че го събори. Той чу как Хармая не изпищя от болка и също падна. Хари затърси опи по магическата си пръчка, примигвайки през кръвта, стичаща се в очите му. Лумус, прошепна той, на светлината от пръчката, видя ствола на дебело дърво. Бяха гонили скабър с до сянката на плашещата върба, чието клони скърцаха като при буря и се вееха насам-натам, за да не им позволят да се приближат. А там. В основата на дървото се виждаше кучето, което дърпаше рон заднишком през голяма дупка между корените. Рон яростно се съпротивляваше, но главата и горната част на тялото му бързо изчезнаха от погледите им. Рон! Изкръщя Хари но един дебел клон го удари жестоко и той политна назад. Двамата схърмаяни виждаха вече само единия от краката на Рон, който той бе заклещил в корените на върбата за да не го изтегли кучето съвсем по земята. Ало ужасен пукот раздра въздуха като изстрел. Кръкът на Рон се щупи и след миг нямаше и следа от него. Хари, трябва да тичаме за помощ, извика Хармаяни, която също бе разкървавена. Върбата бе разкъсала рамото й. Не, това е голямо нещо и сега ще го изяде, нямаме никакво време. Няма да успеем да влезем без помощ. Още един клон ги шибна свейки като кокалести пръсти. Щом това голямо куче може да влезе и ние ще успеем. Задъхваше се вече и Хари, като се луташе насам на там, търсейки начин да се провре между разярените свистящи клони, ала не можеше да се приближи и на сантиметър към корените, без да попадне в обсега на ударите. О, помощ! Помощ! Неистово шепнеше Хармаяни, като подскачаше и се въртеше безпомощно на едно място. «Ох, моля! Крукшанг се стрелна покрай нея, проверя се като змия между шибащите клони и постави предна лапа върху един изпъкнал чвор на ствола. Дървото тутък си престана да се движи, сякаш се в камени. Не трепваше дори и листенце. Крукшангс! прошепна Хармаяни изумена и сграбчи ръката на Хари силно до болка. Откъде е знаел? Той е приятел на кучето, мрачно каза Хари. Видях ги заедно. Хайде и си приготви магическата пръчка. За няколко секунди бяха до ствола, но преди да стигнат за отвора между клоните успяха да видят само как Крук Шанкс се шмугна вътре и заметна връхчето на опашката си като дълга четка. Хари го последва, като запълзя с главата напред и се спусна по пръста до дъното на възнисък тунел. Крук бе малко по-напред и очите му блестяха на светлината от пръчката на Хари. След секунда се смъкна и Хармаяни. «Къде е Рон?» Прошепна тя с ужас в гласа. «Насам!» Отвърна Хари и тръгна приведен на две подир Крук Шанкс. «Къде ли извеща този тунел?» Почти без дъх попита Амаяни зад него. Не знам. Отбелязане на хитрумната карта на Фред и Джордж ми казаха, че никой не е влизал в него. Стига до края на картата и вероятно води до Хоксмит. Движаха се колкото могат по-бързо, все така наведени, а пред тях опашката на Крук Шанкс, то се появяваше, то изчезваше. Тунелът продължаваше и на Хари му се струваше, че е дълъг почти колкото онзи до Меденото царство. Докато си поемаше въздух рязко и смъка, Хари си мислеше само за Рон и какво ли правеше с него гигантското куче. По едно време тунелът започна да се издига, а след малко зави и Крукшанг си изчезна. Вместо него Хари видя светлинка през малък отвор – Двамата с хърмаяни спряха да отдъхнат и вдигнаха пръчките си да видят какво има нататък. Беше стая, потънала в прах и в пълен безпорядък. По стените висяха от лющени парчета хартия, по целия пот имаше петна, всичките мебели бяха изпочупени, сякаш някой ги беше блъскал нарочно. Прозорците бяха заковани с дъски. Хари погледна към Хармаяни, която изглеждаше много оплашена, но му кимна. Той се промъкна през дупката и се огледа внимателно. Стаята беше пуста, но в дясно имаше отворена врата, която водеше към полутъмно коридорче. Изведнъж Хармаяни сграбчи Хари за китката. Широко отворените й очи обхождаха закованите прозорци. Хари! Прошепна тя. Май сме в къщата на крясъците! Хари се огледа и забеляза съвсем близо дървен стол, от който бяха отчупени цели парчета, а един от краката му липсваше. Това не е работа на призраци, бавно каза Хари. В този момент чуха скърцане над главите си. Горе нещо се движеше. И двамата вдигнаха очи към тавана. Хърмая ни стискаше така силно Хари за китката, че той престана да усеща пръстите си даде да и да разбере това с поглед, тя му кимна и го пусна. Колкото можеха по-тихо, двамата се промъкнаха в коридорчето и поеха нагоре по порутената стълба. Дебелият слой прах беше изтрит само с една широка ивица по пода, явно излъскана от нещо, влачено нагоре. Стигнаха до тъмната горна площадка. «Нокс!» Прошепнаха те едновременно и светлинките от върховете на пръчките им изгаснаха. Имаше само една открехната врата. Докато пристъпваха към нея, чуха стъпки, тихо стенание, после звучно дълбоко мъркане. Спогледаха се и си кимнаха. Стиснал здраво пръчката пред себе си, Хари ритна и отвори вратата. На великолепно легло с Балдахин, чието завеси бяха много прашни, се бе изтегнал круг Шанкс, който замърка още по-силно, щом ги видя. Долу на пода бе Рон, притиснал крака си, извит под много странен ъгъл. Хари и Хармаяни се втурнаха към него. Рон, добре ли си? Къде е кучето? Не, е куче! Простена Рон и стисна зъби от болка. Хари! Това е капан! Какво? Той е кучето! Той е замак! Рон впери поглед зад гърба на Хари и той се извърна. От сянката излезе мъж и шумно захлопна вратата зад тях. Мръсна, спластена коса, висеше на кичури до лактите му. Ако сред тях не блестяха очите му хлътнали дълбоко, можеха да го вземат за труп. Восъчната му кожа бе опъната по скулите като на череп. Жълтите зъби бяха оголени в нещо като усмивка. Беше Сириус Блек. Експелярмус. Прегракнало изрече той, насочвайки пръшката на Рон срещу тях. Магическите пръчки на Хари и Хармаяни изхвъркнаха от ръцете им. Блек ги улови и се приближи с една крачка. Очите му бяха приковани върху Хари. Предполагах, че ще дойдеш да помогнеш на приятеля си, каза той дрезгаво. Гласът му звучеше така, като че отдавна бе загубил навика да си служи с него. Баща ти би направил същото за мен, много смело, че не хукна да викаш, учител. Благодарен съм ти. Така всичко ще бъде по-лесно. Предизвикателното споменаване на баща му оттекна в ушите на Хари, сякаш Блек бе В гърдите на момчето заклокочи омраза, която прогони всякакъв страх. За пръв път в живота му се прииска да има в ръцете си магическа пръчка, не за да се защитава, а за да напада, да убива. Без да съзнава какво прави, той се устреми напред, но два чифта ръце го сграбчиха от двете страни и го дръпнаха назад. «Не! Хай!» – ужасено прошепна Хармаяни, а Рон се обърна към Блек. «Ако си решил да убиеш Хари, ще трябва да убиеш и нас!» заговори му той с ярост, но от усилието да се надигне, бе пребледнял още повече и се олюля, докато говореше. Нещо трепна в почти невидимите очи на Блек. «Лягай там», каза той тихо. «Че ще ти се влуши кракът». «Чули какво ти казах?» Почти без сили продължи Рон, като се държеше здраво за Хари, за да стои прав. «Ще трябва да убиеш и тримани!» Тази нощ тук ще стане само едно убийство, рече Блек и оголи зъби в по-широка усмивка. Защо така? И насреща му Хари, мъчейки се да се изтръгне от Рони Хармаяни. Предишния път бяха повече, нали? Не ти е мигнало окото да избиеш всичките онези мъгали, за да се добереш до пети грил. Как така не са те поукрутили в Аскабан? Хари, изхренчи Хармаяни. Мълчи! Той е убил мама и татко! Закрещя Хари и като се изтръгна най-сетне от Хармаяни и Рон, се засили напред. Бе забравил и за магиите. Бе забравил, че е нисък, слабичък и едва на 13, докато блек бе висок, възрастен човек. Хари искаше само едно. Да причини на Блек Колкото може по-силна болка, без да мисли какво ще трябва сам да изтърпи след това. Може би изненадан от такава глупава постъпка, Блек не вдигна на време магическите пръчки. С едната си ръка Хари се вкопчи в кокалестата му китка и успя да наклони пръчките на страни, докато и умрукът на другата му ръка попадна точно в слепоочието на Блек и двамата се стовариха назад в стената. Хармая се разпищя, Рон се разкрещя, ослепителна светкавица изкочи от пръчките в ръката на Блек и цял сноп изкримина на сантиметри от лицето на Хари. Клещавата ръка, стегната в пръстите на Хари, яростно се извинява. Виваше, но той не я пускаше, а с юмрука си налагаше Блек където свари. Ало свободната ръка на Блек, успя да намери гърлото на Хари. Не, хриптеше той, твърде дълго чаках. Пръстите му се стегнаха. Хари взе да се дави, очилата му се смъкнаха. Тогава забеляза, че от някъде се стрел на кръкът на Хармаяни и Блек го пусна, като израмжа от болка. Рон се бе метнал върху ръката, в която затворникът държаше пръчките и Хари чу как те изтропаха. Успя да се измъкне от кълбото в копчени тела. Проследи с поглед пръчката си, която се изтърколи върху пода и се хвърли към нея. Ааа! Крук Шанкс бе скочил сред боричкащите се и ноктите на предните му лапи се забиха в ръката на Хари. Той успя да го отметне настрани, но котаракът се стрелна към пръчката му. Не, не смей! изрева Хари и така изрита Крук Шанкс, че той отскочи настрани съскайки. Хари грабна пръчката си и се обърна. Махнете се от пътя ми! викна той на Рони Хармаяни. Нямаше нужда да им повтаря. Хармаяни, почти без дъх, сръска. Кърбавена устна изпълзя страни, като успя да се добере до другите две пръчки. Рон се довлече до една от дървените колони на кревата и се отпусна до него. Дишайки тежко, с позеленяло лице, притиснал с две ръце щупения си крак. Блек още лежеше проснат на пода до стената. Хлътналите му гърди се издигаха и спускаха очестено, докато гледаше как Хари... Бавно се приближава, прицелил се с пръчката си точно в сърцето му. Ще ме убиеш ли, Хари? прошепна той. Хари спря над него, гледайки го без да отклонява върха на пръчката си от гърдите му. Около лявото око на Блек се образуваше мораво петно, а от носа му течеше кръв. Ти! Си убил моите родители! каза Хари с леко разтреперан глас, но ръката, в която бе пръчката, остана неподвижна. Блек впери в него хлътналите си очи. Не го отричам, каза той много тихо. Но ако знаеше цялата история... Цялата история ли? Повтори Хари и в ушите му се надигна онова силно топтене. Ти си ги продал на Волдемор, повече не искам да знам трябва да ме изслушаш, каза Блекс с настойчива нотка в гласа. Иначе ще съжаляваш. Ти не разбираш. Разбирам много по-добре, отколкото мислиш, каза Хари и гласът му вече силно трепереше. Ти никога не си я чувал, нали? Моята майка, която се опитва да попречи на Волдемор да ме убие. И всичко това заради теб. Заради теб. Преди някой от двамата да успее да изрече още една дума, нещо рижаво се стрелна покрай Хари. Крук Шанкс скочи върху гърдите на Блек и се настани точно над сърцето му. Блек примигна и сведе поглед към котерака. Махни се! измърмори той, опитвайки се да избута животното. Ала Крук Шанкс, вкопчи лапи в дрехите на Блек и не помръдна, той извърна грозната си сплеска на Моцуна към Хари и го загледа с големите си жълти очи. Хармаяни, сухо изхлипа. Хари се вгледа изумен в Блек и Крук Шанкс, а пръстите му стиснаха още по-здраво магическата пръчка. Ами ако трябваше да убие и Котарака, той явно бе съюзник на Блек. И щом бе готов да умре, за да го защити, това не засягаше Хари. А ако Блек искаше да спаси Крук Шанкс, значи държеше на Котарака повече, отколкото на родителите на Хари. Хари вдигна пръчката си. Сега бе моментът да го направи. Сега бе моментът да отмъсти за майка си и баща си. Трябваше да убие Блек. Ще го убие. Това бе единствената му възможност. Секундите минаваха бавно. А Хари стоеше като вцепенен, насочил пръчката си към Блек, който продължаваше да го гледа с круг Шанкс върху гърдите си. От към кревата се чуваше неравното дишане на Рон, а Хармаяни беше притихнала. В този момент се разнесе друг звук. Глухи стъпки се чуха от долния етаж и някой се заискачва по стълбата. Ние сме тук, горе! Викна изведнъж хармаяни. Ние сме тук! Горе, Сириус, Блек, бързо! Блек се сепна и почти отмести круг Шангс от себе си. Хари инстинктивно стисна пръчката си. Направи го сега! Изкръщя някакъв глас в главата му, но стъпките кънтяха вече по стълбите, а Хари все още не бе го направил. Вратата на стаята се отвори рязко. Сред трои червени искри и Хари се извърна точно когато в очертанията й се появи професор Лупин с побеляло лице и вдигната в готовност пръчка. Очите му се стрелнаха от лежащия Рон към Хармаяни и свита до вратата, след това към Хари, изправен с насочена към Блек пръчка и най-сетне към самия беглец, сгърчен и разкървавен в краката на Хари. Експелиармус! викна Лупин. Пръчката на Хари пак изхвъркна от ръката му, както и другите две от ръцете на Хармаяни. Лупин ги улови наведнъж, после влезе в стаята и спря поглед върху Блек, все още под круг Шанкс, пазещ го с тялото си. Хари изведнъж усети пръзнота в себе си. Не бе го направил. Нервите му не издържаха. Блек щеше да бъде предаден обратно на дименторите. Тогава заговори Лупин и то с странен глас, който трепереше от някакво потискано чувство. Къде е той, Сириус? Хари погледна Лупин. Не разбираше какво иска да каже. За кого говори? Обърна се и отново се вгледа в блек. Лицето на затворника бе съвсем безизразно. Известно време той изобщо не помръдваше. После бавно вдигна свободната си ръка и посочи право към Рон. Като за Маян, Хари насочи погледа си към Рон, който беше съвсем озадачен. Ами, тогава... Промълви Лупин, гледайки Блек така настойчиво, сякаш искаше да прочете мислите му. Защо не се е показал досега? Освен ако очите на Лупин внезапно се разшириха, сякаш бе видял нещо отвъд Блек, което другите не можеха да видят. Освен ако той самият не е бил... Или не сте се разминали без да ми кажеш... Съвсем бавно, без да отмества немощен поглед от лицето на Лупин, Блек кимна. Професор Лупин! Прекъсна ги на висок глас Хари. Какво става? Ала така и не успя да довърши въпроса си, защото от онова, което видя, гласът му се спря в гърлото. Лупин бавно отпусна пръчката си. Миг след това той бе вече до Блек, Хвана го за ръка и му помогна да се изправи, а след като крук Шанг ступна на пода, го прегърна като брат. Хари имаше чувството, че стомахът му се обръща. Не мога да повярвам! Изпищя хармая ни. Лупин пусна блек и се обърна към нея. Тя се бе надигнала от пода и го сочеше с обезумял поглед. Вие, вие, хърмая ни. Вие и той! Хърмаяни успокой се. Аз не казах на никого! С цяло гърло крещеше Хърмаяни. Аз ви прикривах! Хърмаяни, моля те, чуй ме! викна Лупин. Ще ти обясня. Хари цял се тресеше, но не от страх, а от нов пристъп на ярост. Аз ви вярвах! развика се той срещу Лупин, без да може да удържи гласа си. А през цялото време вие сте му бил приятел. Грешиш, отвърна Лупин. Не съм бил приятел на Сириус през тези 12 години, но сега вече съм. Ще ви обясня. Не! пищеше Хармаяни. Хари, не му вярвай, той е помогнал на Блек да влезе в замъка. Той също иска да те види мъртъв. Той е върколак! Настъпи оглушителна тишина. Очите на всички се насочиха сега към Лупин, който остана забележително спокоен, макар и доста бледен. Обикновенно си по-точна, Хърмаяни, каза той. От три неща сега, боя се позна само едното. Не съм помогнал на Сириус да влезе в замъка и изобщо не искам Хари да умре. Странна тръпка премина по лицето му. Не отричам единствено, че съм върколак. Рон направи героичен опит да стане отново, но пак падна и простена от болка. Лупин се отправи към него загрижен, но Рон му кресна «Мохни се от мен, върколако!» Лупин замръзна на мястото си. После с явно усилие се обърна към Хармаяни и попита «От кога знаеш?» Много отдавна, съвсем тихо каза Армаяни. Откакто писах съчинението за професор Снейп. Той ще остане възхитен, хладно отбеляза Лупин. Беше ви дал да напишете това съчинение с надеждата да разберете какво всъщност издават моите симптоми. В лунната карта ли видя, че винаги съм бил болен при пълна луна? Или разбра, когато богъртът се превърна в луна пред мен. И двете. Тихо отвърна Хармаяни. Лупин се засмя пресилено. Ти си най-умната магиосница на тази възраст, която съм срещал, Хармаяни. Не съм, прошепна Хармаяни. Ако бях по-умна, щях да разкажа на всички какъв сте вие. Но те вече знаят, каза Лупин, поне учителите. И Тъмбълдор ви назначи, знайки, че сте лак, недоумяваше Рон. Да не е луд! Някои от колегите мислеха така, каза Лупин. Той трябваше да положи голямо усилие, за да ги убеди, че съм безопасен. Обаче е сбъркал, викна Хари. Вие през цялото време сте помагал на тоя тук! Той посочи към блек, който се бе добрал до леглото и се бе отпуснал в него, захлупил лицето си с разтреперана длан. Крукшанкс скочи и се настани в скута на затворника, мъркайки. Рон се поудръпна от тях, влачайки кръка си. Аз не съм помагал на Сириус, рече Лупин. Позволете ми да обясня. Ето. Той раздели пръчките на Хари, Рон и Хармаяни и подхвърли всяка от тях на притежателя й. Хари улови своята изумен. Така. Започна Лупин и пъхна пръчката си в джоба. Вие сте въоръжени. Ние не сме. Ще ме изслушате ли сега? Хари не знаеше какво да мисли. Капан ли бе това, щом не сте му помагал, не се стърпя той, поглеждайки гневно към Блек. Откъде знаехте, че е тук? От картата, отвърна Лупин. Хитроумната карта. Както си седях в кабинета и я разглеждах. Нима знаете как да си служите с нея? Попита Хари, изпълнен с подозрения. Разбира се, че знам как да си служа с нея. Махна Лупин нетърпеливо с ръка. Аз съм един от създателите. Под името Лун. Така ми викаха приятелите ми в училище. Вие сте от създателите? По-важното е, че тази вечер я наблюдавах внимателно, защото ми беше минало през ум, че ти и твоите приятели може да се измъкнете от замъка, за да посетите Хагрид преди екзекуцията на неговия хипогриф. И познах. Нали? Той бе започнал да крачи из стаята, спирайки поглед върху всеки от тях. Под краката му се вдигаха малки облачета прах. Допуснах, че сте взели и старата мантия невидимка на баща ти, Хари. Откъде знаете за мантията? Колко пъти съм виждал как Джеймс изчезва под нея. Отвърна Лупин и пак махна припряно с ръка. Работата е там, че дори и с мантията невидимка се появяваш на хитроумната карта. Видях ви как прекосихте поляната и влязохте в колибата на Хагрид. 20 минути по-късно си тръгнахте от Хагрид и поехте назад към замъка. Този път обаче с вас имаше още някой. Какво? Изненада се Хари. Никого нямаше. Не можех да повярвам на очите си. Продължи Лупин, като продължаваше да крачи, но не обърна внимание на Хари. Реших, че картата нещо се е повредила. Как можеше той да бъде с вас? Никой нямаше, настояваше Хари. После видях друга точка да се движи, бързо към вас, с надпис. Сириус Блек. Видях как се нахвърли върху вас и как издърпа двама в корените на плашещата върба. Един от нас обади се ядосано Рон. Не, Рон, възрази му Лупин, бяхте двама. Той престана да крачи и спря поглед върху Рон. Би ли ми разрешил да погледна плъхът ти? попита с равен глас Лупин. Какво? изуми се Рон. Какво общо има с Кабърс всичко това? Твърде е много каза Лупин. Може ли да го видя, ако обичаш? Рон се поколеба, после пъхна ръка под мантията си. Появи се скабърс, който отчаяно се мяташе и Рон трябваше да го хване за дългата плешива опашка, за да не избяга. Крук Шанкс се надигна в скута на блек и започна тихо да съска. Лупин се приближи до Рон и почти и дъх, докато внимателно оглеждаше Скабърс. Защо? пак попита Рон, като примигваше оплашено и притискаше към себе си скабърс. Какво общо има моят плъх с всичко това? Това не е обикновен плъх. Изведнъж се обади с прегракнал глас Сириус Блек. Какво искате да кажете? Разбира се, че е плъх. Не, не е, кратко му възрази Лупин. Той е магиосник. Зоомак добави блек и се казва питър грю.